Темата на конкурса е «Народните будители – стремеж за просвещение». Подробности за него представи пред камерата ни секретарят на Народно читалище Цвят 1870 във Видин Любомир Илиев. Конкурса, както казахме, е посветен на 1 ноември, Деня на народните будители, и е за ученици от 5 до 12 клас. Литературните творби да са в размер до 2 страници, стандартни, и да бъдат изпращани на имейла на читалището cviat@abv.bg. Оценяването ще става от компетентно жури, което ще определи победителите в две възрастови категории, от 5 до 8 клас и от 9 до 12. Всяка категория ще има първа, втора и трета награда. Творбите трябва да бъдат изпратени до 27 октомври, а награждаването ще се осъществи на 2 ноември от 17 часа в салона на читалище Цвят. Към всяка творба трябва да са посочени трите имена на участника, телефон за контакт с него, населено място, от което е, клас и учебно заведение, в което учи. Този конкурс започна преди 5 години. По време на пандемичната обстановка бяхме прекъснали. Сега от тази година, 2022, отново продължаваме. Идеята е всяка година да се организира такъв литературен конкурс за есе, тъй като смятаме, че значението на народните будители за нашето просвещение, за нашата образованост, за нашето развитие е твърде голямо и значимо. Бихме искали младите хора да навлязат по-подробно в работата, в дейността на народните будители, които наистина са помогнали в тежки времена българското самочувствие да достигне по-висок предел. След приключването на конкурса и награждаването на победителите, есетата им ще бъдат достъпни за широката общественост, поясни още Любомир Илиев. Тъй като са литературни творби, обикновено ги публикуваме на страниците на вестник Видин, също така в интернет, във Фейсбук и евентуално на страниците на Регионалното управление на образованието.